Христов, веднага ви давам думата. Само искам да чуем доцент Киселова. Какво следва от тук? Супер. Защото най-накрая успяхме да се свържем с вас, доцент Киселова. Подозирам, че колеги са ви измъчили по телефона, защото ние дълго време се опитваме да се свържем и все даваше заето. Бързичко ми кажете. Президента казва, няма да подпише този, да издам указ за този служебен кабинет. Какво следва? Простичко ни го обяснете. Като същевременно отправи призив към депутатите да си попълнят, цитирам, домовата книга. Добър ден на вас и на зрителите на Нова Нюс. Президента даде един от възможните изходи, но всъщност изходите... Пак някой звъна на доцент Киселова, подозирам. А, сега, доцент Киселова, моля ви. Давайте, но... Да, повторете сега. Извинявам се, че прекъсвам. Президента каза да бъде попълнен списъка. Всъщност ние имаме вакантност не само за омбудсман и за... и за заместник омбудсман. Имаме, разбира се, непопълнен състав и на членове на Сметна палата. Това на първо място. На второ място, разбира се, ако желаят, могат да променят конституционния текст, но това изисква доста повече време. И разбира се, госпожа Кожарева можеше да използва тези часове до 15 часа и да направи усилие да... Да. Като смени министъра на вътрешните работи. Доцент Киселова, мисля, че пак замръзнахте. А, сега ме чувате. Малко е мъката. Просто... Добре. Моля ви само, кой е най-лошия сценарий в едно изречение ми кажете? Възможно ли е така да се лутаме и да избутваме планираните избори още дълго време, поради невъзможността да се назначи нов служебен кабинет? Поред мен сценарий е да си дадем сметка, че по този начин не бива, но така или иначе отлагането на изборите ще има и това е последицата. Добре, някак си ще се отпуши процедурата. Утре обаче ви очаквам в студиото, доцент Киселова, за да обсъдим в детайли наистина какво следва от тук нататък. Много любопитен момент е това, което спомена доцент Киселова за възможността отново да се поправи конституцията, но това е доста по-дълъг процес, което просто доцент